Ние сме тук на място, на което е отворено, за да бъде източена част от водата. На практика това е правено от години, само че не да това точно място е последните две, доколкото разбрах тук от кмета. Това не противоречи на плана за управление, искам да започна с това, след негова промяна през 2016 година, при аварийни ситуации да се намали нивото до определена мярка, тази мярка се съблюдава, като в случаи, в които, пак доколкото ми информираха тук, много често самото море затваря този изход и когато нивото падне достатъчно, то само затваря, така че от тази гледна точка не виждаме някакъв проблем. Когато е правена промяната на плана през 2016 година, който е приемана, е направена консултация с Института по рибни ресурси, който е казал, че такъв тип дейности трябва да приключат достатъчно рано преди 1 април, за да може езерото да се възстанови с оглед размножителният период на рибите. А между впрочем, подобно нещо важи и за птиците, така че разрешенията, които се искат от районната инспекция в аварийни ситуации и респективно се дават, са за завършване не по-късно от 15 март. Тук в конкретния случай говорим за втората половина на февруари. Да, съгласувано и в аварийни ситуации обясних процедурата, че кмета иска разрешение и районната инспекция дава указания как да се изпълни. В този ред на мисли ще кажа, че миналия четвъртък, т.е. преди около седмица, на комитета по наблюдение беше отворена уста за биоразнообразие, с която се отпуска 22 милиона лева за такъв тип дейности във влажни зони. Специално за Шабленското езеро и за Дуранкулашкото езеро са около 5 милиона лева, малко под 5 милиона отпуснати. Районната инспекция във Варна ще бъде бенефициент, така че това ще помогне да се решат част от проблемите, които има в момента. Поради високите нива на водите, в двете вили, които ги виждате зад мене, значи те са на брега на езерото и така, че долу в мазите се събира около 4 см вода, което сега ако отидем стените целите, а пък над тях са апартаментите. Представете ли те апартаменти, а знаете, влагата тръгва по стените. В момента, благодарение на изпускането, което беше на 15 февруари, в момента, ако се види, вода няма, но се личи докъде е била водата. Просто всяко покачване на нивото, значи от 20 години, когато съм аз тук, винаги го правим това. За първи път се случва такава безобразие. Както разбрахте, естественият отток е на 500 метра от тук, където има растителност, където водата бавно изтича, а тук просто се получи нещо като Дунава, бих казал. Няма какво да я спре. Потока изнесе 2 декара дюни, които също са защитени. Нали? Значи унищожихме дюните и пясъка замина в морето. И големия проблем какъв е, че това се случва точно вече в началото на гнездовия период, когато и рибите хвърлят хайвер. Значи езерото представлява една локва, разливите ги няма, а те на всичкото отгоре ги опожариха. Тоест рибите ще пострадат категорично, а и птиците. Ами аз подозирам, че това са местни бракониери, които си разчистват територията, за да ловят шараните, които хвърлят хайвер на плитко. Предполагам, не мога да го твърда. Чухте отговорите на министъра, според вас, резонни ли са? Той каза точно обратно, че проблем за гнезденето на птиците, за рибите. Ами аз не съм чувал някой път той да каже нещо друго, освен да казва, че няма проблем. Нали? Откакто той е министър, ние само чуваме, че няма проблем. А природата си заминава. Значи ако ние не сме тук да подаваме сигнали, нещата стават необратими. Благодаря. Господин министър, много добре използвате тази терминология, че той каза не противоречи. Аз казвам, че не е предвидено в плана за управление на защитената местност Шабленско езеро. Такова нещо никъде не е записано, че трябва да се прави. Още по-малко не е урегулирано къде точно трябва да се прави. И от тук всъщност идва големия проблем с спада на водата, тъй като е направено на неподходящо място според нас. И в момента има два негативни фактора. Едното е пресушаване на голяма част от плитките места на водоема, което води до загуба на местообитание на много видове гнездящи птици и на много ключови места за размножаването на ихтиофауната, на рибите, видовете риби, които се срещат във водоема от една страна. От друга страна, част от тези територии, които са пресушени към момента, са и опожарени, което е забранено според заповедта, с която Министерството на околната среда е обявило защитената зона Шабленски езерен комплекс. Така че тези ключови места, тръстиковите масиви, където повечето от птиците през размножителния сезон се срещат и обитават, част от тях са безвъзвратно унищожени, поне за този сезон. През декември община Шабла сключи договор за работно проектиране, за изготвяне на работен проект за съоръжение, което да
реално да елиминира това прокопаване на дюните и да бъде изграден съответно подвижен или стационарен шлюз, който да регулира нивото на езерото и съответно самоотока му. Надявам се, че до 2 месеца работният проект ще бъде факт и ще имаме възможността съвместно с Министерството на околната среда да търсим възможност за финансиране и изграждането на такова съоръжение. Мисля, че това ще реши изцяло проблема, за който сме събрани всички днес тук.